От малка много обичам работата в градината. Носи ми истинска наслада да наблюдавам неговия цвят, аромат, форма. Цветята ни говорят, всяко едно растение има различно послание, стига да имаме очи да го видим. Аз съм Цвети и за пета поредна година подарявам цветя в моята инициатива и сега ще ви разкажа малко за нея. Идеята за инициативата възникна, когато в градината вече имахме прекалено много растения от един и същи вид. Ние имахме нужда от разнообразие в градината и тъй като мястото ни е ограничено, искахме да освободим пространство от повтарящите се растения и така дойде идеята да дадем излишното за нас на други хора, които имат нужда от него и бих се зарадвали. Това начинание естествено има доста трудности, една от които е намирането на саксийки. Миналата година бяха осигурени от мои познати около 600 броя саксийки, останалите трябваше да се закупят със собствени средства. Тази година саксийките, както знаете, са доста повече и много се радвам, че Градена България откликна на идеята за инициативата и осигуриха саксийките, това число и пръста за всичките разсъди. Другата трудност, която изпитвам в момента е намирането на хора, които да ми помогнат с цялото това нещо, тъй като всичко отнема време и с две ръце е трудна работа. Майка ми помага след работа, като се прибере, но времето е ограничено. На този етап много бих се радвала, ако някой прояви желание и дойде да ми помогне. Дали за тази година или за следващата, няма значение. Важното е да се върши работата и цветята да достигнат до повече хора. Цвети като малка беше много скромно дете, каквото е и днес. Обичаща от малка цветята, любоваше и се от малка, което будеше в мен възхищение, че умее да се възхищава без да го разхищава. Още по-щастлива съм, че тя намери начин да ощастливяваме и другите хора с нейната кампания "Раздай цвета" и направи България малко по-цветна. Ако искате и вие такова растение и не само такова, потърсете линка в моя профил и се включете в инициативата.